Здравейте, аз съм Данката и това е нашия първи епизод в YouTube, в който ще ви покажа една супер яка програма за снимане на геймплей клипове. На име Bandicam. Така, в принцип, вчера направихме нашия канал и в момента, съжаление, приятелят ми, с който ще снимаме, по принцип го няма. Така че този клип ще мине без неговото присъствие, съжаление. И така, първо, тази Bandicam, къде си я изтеглите? Отивате в Google и пишете Bandicam. Ето тук, значи съм го писал и така. Това е първото, което е. Цъкате. И това е сайт, нали, официалния, в който няма вируси. Така, в принцип, можете да купите, което е доста по-готино, обаче е много по-добре си. Тоест, не е по-добре, просто е по-така лесно да се изтеглите от тук download. И така, инсталацията няма една минута, така че всеки би се справил. И така, все пак ще пусна сайт в описанието на клипчето, къде ще изтеглите. И така, всички сме се изтегли, и това представлява, това е иконката, цъкаме я. Тук е Yes. Така, изчакваме и ето какво представлява. Значи така, първо ще обясня тия настройки как си ги правите. Първо тук къде ви се такова клипчето, къде ви се сейф клипчето. И така тук, нали, избирате си къде. Мен ми е в тази папка тук, клипове. В тази папка ми. И така, на FPS не пипате нищо. Видео. Сега тук гледате с кои клавиши ви се е такова. Почва да снима и паузира, нали, и спира. Сега тук цъкате Settings и тук си го правите на това трябва ви е. Смисъл, на вас може да е някое друго. Нали, изпробвайте, защото ми беше на това първоначално и не ми се чуваше още гласа. Така че и това е, на мен ми се чува гласа и има, нали, аудио. И така, сега това си седи така. Тук рекордите само да си седи така, защото в принцип като го махнете няма да имате такова, няма да се чува никакъв звук. Така, тук си го оставяте така на Disable. Така, лого ефект, с тия глупости. Тук, примерно, може да го направите на Хайгес, обаче, примерно, според мен ще ви забивам. В принцип, ако сте някакъв хубав компютър, може да го направите на Хайгес, обаче мен ми върви на нормал перфектно. Сега окей, сега тия settings. Тия settings тук само това е Exhibit, май си седи така, да не съм го пипал. Така, Quality, мен ми беше на 90, обаче аз си го направих на 100. И така да е по-брутално. Така, за тия работи не ги пипате. Окей, сега Image, това пък какво беше? Това за снимане да си сейфате скриншот. Така, тия глупости. Тук, нали, ако сте с тая версия, къде сте изтеглили free, нали, тук може да се регистрирате и си купите. Той си я купи, нали, тук регистър си я купите. И така, това е като цяло програмата, нали, супер е според мен, лесно се използва и обаче, нали, има някои недостатъци, примерно, нали, според мен само един недостатък има, че като снимате 10 минути с тая безплатната версия и ви спира клипчето, смисъл трябва пак да снимате и после влизате в някакви програми и си теглите да ги едитвате частите и правите някакви глупости. Това е единственото и също, че нали, отгоре им пише шибаното лого тук. Нали, във всяко клип ще пише с някакви малки буквички www.bandicam.com и така, това е като цяло. И, нали, обаче пък не е като в Rapsa, примерно ви прави по 20 гигабайта някакво смешно клипче, дете 10 минути примерно. И така, това е като цяло програмата. Благодаря, че гледахте това видео, аз съм Танката. И да, чао!